Кейн, това е едно от твоите NPC-та ли или е нов загубеняк? Защото ако е нов герой, ще трябва да пренаправим цялата песен. Няма начин да повторя. О, боже! Изглежда, че нов човек е влязъл в измерението! Как да сваля тези VR очила от мен? Продължавай да го дърпаш, това работи за всеки от нас. Какво се случва? Сложих някакви VR очила и сега съм тук. Кои сте вие, бе, хора? Защо не мога да ги сваля? Къде съм? Нека да се поуспокоим. Всичко ще е наред, новата. Всичките сме минали през това, само трябва да... Дяволи става тук? Не, мила, не може да имаме този жаргонен език тук. Невероятният дигитален цирк е място харесвано от всякакви възрасти. Ти, приятелко, стъпи в свят на невероятни чудеса, където всичко може да се случи. Освен псуване. О, боже мой! Как да, нали знаеш? Да си тръгна? Не дай да се стряскаш, но ние не знаем... Не можеш. Моля. Моквай, Джакс. Но да, прав е. Добре дошла в новия си дом и ново тяло. На нов дом? Какво имаш предвид? Не бъдете груби. Заседнали сме тук от години. Старият Кингър уж е тук от най-много време. Да не би някой да каза нещо за колекция от насекоми?